Днес ще изслушваме още един свидетел, надявам се последен. Това е заместника на главния прокурор госпожа Машева. Ще бъдат обсъдени нови доказателствени искания на господин Гешев. От членовете на Висшия съдебен съвет зависи дали те ще бъдат допуснати или не. Ако не бъдат допуснати, защото се счете, че са неоснователни, в рамките на деня би следвало да приключи процедурата. Тоест да минете на пледоари, така ли трябва да го разбираме, за да стане ясно на хората? Да минем на изказвания последни на носителите на искането и на господин Гешев и неговия процесуален представител и да се стигне до гласуване на проекта на решение. Само, че той каза, че ще си тръгне днес по-рано и не може да стои повече от 1 час, от 13 часа. В заседанието в четвърта господин Гешев заяви, че ако днес се проведе заседание, той ще участва, ще присъства активно. Негово решение в кой етап на процедурата да напусне. Господин Гешев каза, че няма да бави процедурата, в същото време представя все нови и нови доказателства. Струва ли ви се това като протакане? Не мога да коментирам защитната тактика на господин Гешев. Важното е, че членовете на Висшия съдебен съвет действат оперативно и вземат съответните решения. От мен зависи процедурата да върви.